Може ли да дойдеш от тази страна, че фона е по-хубав? Да, на този е доста по-добре. А т.е. краката към това ли трябва да са? Как беше? Трябва да легна? Добре. Аз ще дойда от другата страна в този случай. После ще се... Какво е? Да, ще се отцапаш. Доста. Ще ме наместваш сега. Ще те намесвам, а то дори да не е едно към едно. Виж, ръката как е. Горе-долу така, да. То няма да е едно към едно, но... Не, то не е нужно да е едно по едно. Нашите може и по-добри да са, така че. Позата на краката ли? Малко да, по-скоро този. Искаш ли да се обърнеш с главата натам? Както ти е удобно, застани така, както се чувстваш добре. Защото иначе, ако не се чувстваш добре, ще си личи. Знаеш, че снимам и детайли. Да, знам. А трябва да знам дали ти харесва също. Да, много. Да. Добре. Това е важно. Искам сега да ти хвана малко очилата, затова се въртя такава. Нещо с облягането на... Да, ще гледам, да. Мале, как ще те чистя после? Кое? От сакото. После на програмата ще те изчисти спокойно. После ще си го изпера. Облечена си, да. Нали? Облечена си. Малко повече, да. А ако мислиш, че е време, аз съм за да пада така. Да, много ти е хубава. Тук ми харесва как изглежда. Искаш ли да отидеш по-натам само, защото ми пречи мрежата? Да, може и нагоре да гледаш. Добре. Дай да пробичам, ако искаш. С белия? Да. А, кой бял също? Те и двете са ни бели. Целия? Целия. Да. Много ми харесва така. Стой така. Добре. Може. Погледни леко, да. Чакай да закрием ухото.